Здравейте, приятели! В средата на месец, още не е толкова средата, но в средата горе-долу на месец септември сме. И тъй като вече кипи нашата подготовка и е в сила подготовката ни за есенно-зимния сезон, говорихме за нея, говорихме за превенцията. Сега ще споделя точките, по които само да си ги преговорим набързо, свързани с нашето здраве. Това са възстановяване и поддържане на полезната микрофлора, т.е. използването на пробиотици и постбиотици, сребърната вода да е на една ръка разстояние и уреда за сребърна вода, витамин D3 вече е в пълна сила да се приема, антиоксиданти, адаптогени, имуномодулатори да имаме винаги на разположение, противовирусни също да имаме в аптечката и евентуално при нужда, и да не забравяме, че какъвто и вирус да ни хване, каквото и заболяване, да направим протокола за възстановяване от боледуване и най-вече използването на аминокиселини, защото те се произвеждат от протеини, знаем, като протеините се разграждат в нашето тяло, а чрез протеини става най-доброто възстановяване след заболяване. Това е много важен момент, тъй като на него не обръщаме чак толкова внимание, тъй като се възстановим, ние тръгваме да си вършим задачите, които имаме да се свършим, и забравяме за пълното възстановяване на нашето тяло. И за това обръщам сега особено голямо внимание. Следващата голяма група продукти, които е хубаво да са не също на една ръка разстояние и да се сещаме по-често за тях, това са техническите средства. Точно сега е момента и за тях да направим нашия преговор, а и компанията, знаете, пуснаха два нови артикула. И точно поради тази причина, защото това е сезонът, в който ние трябва да ги ползваме. Колкото и да не обичам думата трябва, но е факт. Използваме ли ги, ние ще подпомогнем нашето тяло и процесите в нашето тяло да се извършват така, че то само да може да се и самовъзстановява и защитава. И така, да започнем с презентацията, която съм ви подготвила. Готови за есента за есента. И така, модерни средства за защита. Предполагам се вижда екрана, само подайте ми сигнал, че се вижда. Вижда се. Чудесно, благодаря. И започваме. Какво е характерно за есента? Тя носи много промени. Първо започва с буква Р. Всички месеци имат буква Р в името си. Тоест, трябва да сме с абичка, с потничи, сутрин е студено, на обед е топло. Тялото ни претърпява промени заради температурата навън. Деня става по-къс, все по-къс става, нощта все по-дълга. Всичко това оказва влияние върху нашето тяло и съответно върху биологичният ни часовник. И винаги трябва да зададем при всеки в смяната на сезоните, дали ние сме готови за тази смяна на сезоните. Тоест да направим преглед какво имаме вкъщи, това, което сме го прибрали, тъй като лятото по-не сме го използвали, да го извадим за есента, за да можем да подпомагаме нашето тяло, а и не само нашето, а на нашите близки, на нашите деца, на нашите родители, на нашите приятели, и винаги да напомняме като едни истински глашатаи на здравето и успеха за тези неща. И за това ето нашите решения за защита и комфорт от приятелят ни на здравето и успеха Green Master. И така, предизвикателствата на есента са повече вируси, вече са в сила, вървят най-различни съобщения за различни видове вируси. Те винаги ги има в природата. Важното е ние да не се панираме, че ги има, а да знаем как да противодействаме. Най-важното е вирусът идва бързо,
високи температури, знаем всичко това да си го преговорим и е важно още от първите минути на неразположение, освен с добавки, да подходим и с техническите средства. Комбинацията дава още по-добри резултати. Очите ни са повече натоварени от през лятото, защото сме повече време на осветление, повече време ще стоим на затворено и оттам съответно идва по-голямото натоварване от липсата на естествена светлина. За че сме пред електронните устройства и че все повече сме пред тях, това е факт. Всеки от нас използва телефона или компютъра, или таблета, пък и телевизора, изобщо всичко, което излъчва някаква светлина и най-вече всичката техника излъчва синя светлина. Освен това, всички електронни устройства вече са безжични или почти всички. Много малко кабели имаме в дома си и липсата на кабели в дома води пък до различни вълни в въздуха, които всъщност пак натоварват нашето тяло. Съответно и въздухът, който е в дома, той естествено е застоял, колкото и да проветряваме. Отоплението също върти, тия климатици, колкото и да са добри, икономични, те въртят във въздух, не вкарват въздух отвън. Знаете, те са много лесни, те да се замърсят и от тяхното замърсяване, в това число и с вируси, става разпространяването на различни видове заболявания. Така че всичко това оказва влияние. Ние няма как да се изолираме от тези фактори. Не бива да се затваряме и да живеем в стерилна среда. По-скоро да направим така, че тази среда по-малко да ни влияе и да сме защитени. Какво ни предлага нашия приятел на успеха и на здравето? Това са съчетание между природа и иновации. Само един момент така. Да спра звуците. Така. Предлагани съчетание на природни средства с иновативни технологии. Решенията са практични, удобни, не заемат място, има как да ги използваме и да ги включим в дневните си ангажименти, без да ни създават дискомфорт. Ефективни са и достъпността към тях е, знаете, лесна. Рядко са в липси. Голяма част от тези продукти са и наше производство на компанията. Имаме и гаранционно, извънгаранционно обслужване и най-вече и винаги имаме техническа подкрепа от техническият отдел, което въобще не е маловажно. И така, да започнем с продуктите. На първо място съм поставила очилата. Тези очила са ни познати. От тази година са в нашето продуктово портфолио. Рамките излъчват отрицателни иони, а самите стъкла имат защита от синя светлина, UV защита. И по този начин не се изморяват очите. Освен това се подобрява и снабдяването с кислород на мозъка, тъй като рамките излъчват отрицателни иони. Те са един вид и като наш ионизатор, който ни стои на главата, близо до очите, до слепоочията, където е слабо място в нашата глава. Могат да се ползват от деца, от възрастни. На тези рамки могат да се слагат диоптрични стъкла. Има хора, които в оптиките към старите им стъкла, които са без защитно покритие, залепят тези стъкла или там, не знам точно стъкло лепя, материала, който е на нашата рамка. Други се сменят съответно с диоптрично стъкло. Вече е въпрос на избор. Важното е да знаем, че на рамката, щом като има стъкло, означава, че може да се сложи всяко друго стъкло. Така че ако в една оптика ви откажат, в друга ще се съгласят и търсете, това са вашите оптики, в които ще ви се съгласят да сложат стъкла на тези
пчела. Следващата голяма група продукти, казвам голяма от своето предназначение, въпреки че са само два, това са стайният и персоналният ионизатор. Стайният ионизатор, знаете, предлагаме го много, много отдавна. А, той, изискването за него е да стаята да е проветрена, тъй като той използва кислородът, който е в стаята. Той не генерира озон, концентриран кислород, той използва кислорода от стаята. Затова условието е стаята да се проветрява редовно и другото условие е да е далеко от стената, не за друго, а защото въртейки въздуха в стаята се отлага така наречения стоматологичен прах, който е много фин и напоследък се забелязва, че този прах е дори черно оцветен, тъй като има много сажди във въздуха, благодарение на колите, които стават все повече и повече, и на газовете, които изхвърлят, и благодарение вече на хората, които се отопляват с различни уреди за отопление на твърдо гориво. Но това няма как да се избегне. Освен това и от атмосферата въздухът също не е толкова чист, тъй като дори не вали толкова често дъжд и въздухът е прашен. Така че това са условията за този черният ионизатор, който е като микрофон, да е по-далеко от стената и да се проветрява редовно стаята. Капацитетът му е 35 квадратни метра, стая с площ 35 квадратни метра. По принцип, практически не се чупи, освен ако не го изтървем. Тук свети един светодиод в червено между двете крачета и показва, че уредът е включен. Ако се доближите близо до тази площ, откъдето излизат отрицателните иони, т.е. въздухът, който е зареден с отрицателни иони, ще усетите лек полъх и съответно ще ви мирише леко на озон. Няма нищо лошо в това, няма да си направите нищо лошо. Напротив, дори ако тръгвате да се разболявате, хрема да имате или нещо друго, можете спокойно да подишате малко от въздуха, който излиза от ионизатора. Другият ионизатор е персоналният ионизатор. Предлагаме го, мисля, че от 2020-2021 година. Знаете с какво са свързани тези години. Тук характерното за ионизаторът е, че тези черни четки те генерират тези отрицателни иони. Т.е. през ионизатора не минава въздуха в стаята, а те генерират отделен, нали, от тези отрицателни иони. И затова с времето тези четки стават все по-малки и по-малки. И когато изчезнат, няма как да ги издърпаме, да ги сменим с други, просто си сменяме ионизаторът с нов. Това става, може би, на година-две, зависимост и от това колко често се използва ионизатора. Носи се или на метално синжирче, или на текстилна върва. И с двете пристига, новите ионизатори пристигат. Зарежда се като телефон с USB кабел. Нали, слагаме си го на врата и си го носим където и както ни е удобно, особено сега е особено подходящо. Ако не ви е удобно да го носите на себе си, сложете го до вас, до компютъра с четките към вас. Това е характерното. Ако сте с изкуствени дрехи, може да изглежда, че ви бие леко като ток, усещате едни бодежи. Това е защото материите са изкуствени. При естествени материи, когато сме облечени с дрехи от естествена материя, този дискомфорт го няма. Сега ефектът от използването на ионизатора, освен че за чист здравословен въздух, подкрепя имунитета, при много хора се наблюдава и подобряване на съня и успокояване на нервната система. Ето следващата група защитни средства, които са едни от тях са, така да се каже, почти индивидуални, тъй като се слагат на телефоните. Първите два продукта, LifeGuard и квантовия щит, килимчето за заземяване е семейен продукт, според мен. И сега може и всеки член от семейството да се го има, но поне по едно килимче на семейство. Започвам с LifeGuard, който го предлагаме много, много отдавна. Още когато
имаше само телефони, мобилни телефони с копчета. Тоест, неговата защита е на тези сигнали, които са излъчвали тогава мобилните телефони. Да, сега излъчват тези сигнали, но в момента спектъра на излъчваните сигнали е много по-голям, тъй като вече предаваме и картина предаваме, и звук по друг начин предаваме, за да са бързи предаванията на тези сигнали. И поради тази причина той не си е спрял да има своето място при нас, но по-ново поколение защитно средство, това е квантовия щит NeoGuard, без значение кой от двата варианта ще изберете. Те вече предпазват от всички неионизиращи електромагнитни вълни, в това число и от микроволновите печки, и от рутерите, които ги има във всеки един дом. Да не говорим за телефони, таблети, лаптопи. Въобще всичко, което хваща сигнал от някъде без кабел, 100% използва такива неионизиращи електромагнитни вълни. Слагат се тези лепенки, двата продукта са лепенки, които се залепват. Не могат да се отлепват. Сега забравих какъв беше срока на действие на този първият LifeGuard, но общо взето телефон се сменя, LifeGuard не пада. И той си действа. Квантовия щит, тъй като тук сигналите са много по-силни и е друг принципът на производство на този NeoGuard, срокът на действие е 2 години. Дори в които сте се взели, ако сте прочели опътването, дават на рутерите, които за да са мощни и да излъчват сигнал надалеко до повече устройства, те излъчват много силни сигнали и за тях дори е препоръчително повече на брой неогарди да се използват, да се залепят. Разбира се, нищо задължително няма, но подарявайки на една студентка един неогард и я попитах, залепи ли си на телефона, тя ми отговори, залепил го на рутера в къща, защото нали, той излъчва сигнали за всякъде и според мен там е по-силен сигнала. И аз нали, казах, да, има логика за това, така че има начини по най-различни да се вземат, защото всички уреди, които виждаме на тази страница, могат да се вземат и с допълнителните отстъпки, които имаме. Най-често влизат и на оферти месечни, пък и да не са на оферти. Цената им е такава, че просто не се заслужава изобщо да обсъждаме този момент. Според мен, по-важна е защитата, защото излъчването, което правят тези всички уреди, които са около нас, те ни влияят без да усещаме. Дори голяма част от умората, която имаме, когато ги използваме, освен синята светлина, която ни бие в лицето и в очите, тези вълни също ни оказват влияние и това ни кара да сме по-изморени, по-раздразнителни, съответно да не можем и да си почиваме. Знаете, много често специалисти съветват рутерите да не са в стаята, в която спим, телефона да не е до нас. Да, телефона да не е до нас, ама пък ползваме алармата му, нали? Ние използваме часовник, който се навива или е на батерии, за да ни събужда. Масово говоря. Така че тези устройства са доста необходими за всеки един, който ползва такива сигнали, да го наречем. И килимчето за заземяване, това вече е продукт, който стъпваме боси на него. Определено изцяло е за домашна употреба, в къщи да се използва, на работното място, ако го използваме, на краката няма да е толкова удобно. Но, примерно, под техниката, под ръцете, на дланите да са неопрени на килимчето, тогава може да го използваме, ако искаме да ни е и на работното място. Това чрез него се пренасят свободни електрони, които балансират електрическия заряд в тялото, т.е. изхвърлят от този заряд, електрически заряд, който трупаме ние при работа с електронни устройства в заземителната мрежа
мрежа на контакта. Затова, когато го включваме, той има кабел и като щепсъл, трябва да е заземен контакта ни. Всички контакти тип Шоко са заземени. Това е изискване на български държавен стандарти, за да се приеме една къща, един имот или едно учреждение в експлоатация. Това са важни параметри, които контролните органи наблюдават. Единствено старите къщи евентуално може да не са заземени контактите им, но тя ще ги разберете. Не са дълбоки, а са само най-плитките контакти, където директно се вкарват на крайниците на щепсала. Не е място за притеснение, просто всеки знае едно време какви бяха контактите и как всеки сега, като му се наложи, ги сменя с друг тип контакти. Напишете в интернет контакт тип Шоко и ще видите за какви типове контакти става дума. Сега поне е лесно. Чува се понятието, написваме в търсачките и виждаме каквото ни интересува, дали го имаме вкъщи и как е вкъщи. Друго характерно за това килимче, че трябва да сме боси. Не сме ли боси, няма как да се случат тези процеси, електрическия заряд от тялото да излезе от нашето тяло. И най-лесно да ви демонстрирам че имаме електрически заряд е примерно като се доближите до човек и да ви хвани тока от другия човек, нали? Като искра се усеща. Ето това е електрическия заряд в нашето тяло. Отново изкуствените дрехи, работата с техника, стоенето, това, че не ходим боси по земята, навън по земята, не в къщи толкова, колкото примерно на двора, по улицата, не ходим боси, а винаги сме на някакви с подметки, които изолират, а зимата да не говорим, че гледаме да ни е дебела подметката, за да не замръзват краката. И ето ви още една причина да имаме още повече заряд в нашето тяло. Така че това тези три уреда са необходими за всеки един човек, от най-малкия до най-големият. Децата, знаете, колкото и да не искаме родителите, бабите и дядовците да не ползват техника, няма на къде. Ползва се и в учебния процес се ползва, и за самообучение, и за работа. Така че не можем да избегнем използването на тази техника. Дори и да се затворим, тия вълни ги има навсякъде. По-скоро е важно да вземем предпазни мерки и на достъпни цени са тези предпазни мерки. Абсолютно достъпно твърдя, че е за всеки един. Дори наскоро хора, които така не познават нашата компания, четейки за квантовия щит NeoGuard и виждайки цената, че е 9,90, ми казват: просто това е много ниска цена, как ще върши работа? Ние ще го дадем да го изследват и така нататък. Аз им казах: няма никакъв проблем, дайте го където искате, за каквото искате, но имайте предвид, че Greenmaster е производител на този щит и поради една от причините да е на толкова достъпна цена, и другата причина е, че ние сме българска компания и съответно всичко това, което се прави да е удобно, практично и използваемо на нашия пазар, където и ние оперираме. И най-вече ние да можем лесно да си закупим. Ето чухте колко много, навсякъде ни трябват NeoGuard. На един рутер колкото повече, толкова по-добре. За хора, които много често говорят по телефона, поне 2 NeoGuard да имат на телефона си. Всичко това е защита. Кой ще изберете от двата е въпрос на избор като дизайн. Иначе като действието е едно и също. И сега, казахме го това за кого са подходящи, но нека да минем през този слайд за всички, които работят пред компютър. Тук мисля, че вече няма група хора, които да не работят. В това число и на телефон, бих казала, чувствителни към средата, които са, т.е. на които особено пък им влияят и разни
електронни смущения. Дори ако искате и тези електромагнитни вълни, които идват от космоса, в тези така наречените крашови дни, в така наречените дни с изригвания, в атмосферата има много електромагнитни вълни. Така че ето ви още един, като сме с телефона, който е с защита, ние се защитаваме и от тези вълни. Ученици, родители е ясно и съответно за всеки, който търси превенция. И тук аз вече, минавайки през този слайд, мога да кажа, че съм като този търговски менеджер, който е отишъл в Африка и е казал на шефа си: шефе, тук никой няма обувки, трябва да обуем хората с обувки. Че и същото е просто от гледна точка на здравето на човека до нас. Защото голяма част от проблемите, които идват, са точно заради тези и вълните, които се разпространяват електромагнитните, отделно въздуха, отделно водата. Нали? Всичко в основата на здравето е храна, въздух, вода, енергия, наследственост и сън. Така че няма човек, за който да не са подходящи ето тези уреди, а за тези съвсем. Единствено, от къмто очила мога да кажа: окей, нали, имате защитни очила, имаш ионизатор, нали, възможно е да си без очила точно тези. Но всичко останало просто е за всеки, който има активен начин на живот. И така, тук, които присъствате, знам, че ползвате част от продуктите, но важно е, освен да ги ползвате, и това е вашия личния пример, сега няма как да накарам един човек, като се сложи щита или лайфгард на телефона, за той да ходи без кейс. Логично е да се сложи кейс, ако иска, за да си предпази телефона, защото се изтърват телефони, чупят се и така нататък. Но, примерно, ионизатора да го имате, носете го, особено когато ходите на публични места. Ако работата ви е свързана с много хора, носете го, не се притеснявайте, че ще имате ионизатор на врата си. Просто това само може да ви защити. И личният пример е също важен. Кога да се ползва, вие се решавате. Сега 24/7 не винаги е подходящо, но винаги, когато е необходимо, ние да знаем кога, кое да използваме и съответно да разказваме на историите, които имаме с нашите клиенти. Те са много, много добър механизъм. Дори за нас самите, когато забравим дадено устройство или ионизатора да си го вземем или не сме се го заредили, излизайки и виждайки човека срещу нас, да му кажем: добре, че те видях, сега като се прибера вкъщи, ще си го сложа в дамската чанта, за да е винаги с мен, или ще го сложа на портмантото, за да може като излизам да не го забравям. Защото нормално е човек да го остави в друга стая и така нататък. Говоря примерно за ионизатора. Така че използвайте продуктите, апелирам, не се притеснявайте. Деца могат да използват уредите и продуктите, няма противопоказания. И съответно разказвайте, бъдете глашатаи на здравето и успеха. Успех е да си здрав. Успех е да си доволен. Естествено, успех е, ако решиш чрез Green Master да имаш и доходи. Но дори само спестените пари от това, че не си се разболял и че не си отишъл в аптеката и че лесно заспиваш, не ти трябват приспивателни и още истории, просто това е много, много голям плюс за всеки един от нас. Всичко останало е на базата на този плюс, за който говорих. Така че опитайте, вие опитвате, знам, че ги ползвате. Важното е следващите два момента всеки ден да са с нас. Сподели и помогни на другите. Не на всяка цена. Не още в началото на срещата, но винаги имайте един щит, един нови в портомонето си или в дамската си чанта, или един лайфгард. Сега ионизатор да носите примерно настолен или
персонален, чисто нов, това не е нормална, така да се каже. Бих се усъмнила, ако някой така ми го извади и ми каже това ти го нося за теб, макар че някой път може и да служи, но тези мъничките нещеца, за които ги имаме и не заемат толкова място, винаги са и добър повод и за подарък в определени ситуации. Така че използвайте ги и всички оферти, които ни дават на нас като VIP клиенти, ги използвайте, за да имате едни прекрасни подаръци, които винаги могат да ви влязат в полза, в употреба, когато сте с близки познати и които сте виждали, не сте виждали често или отдавна, или просто сте били някъде и искате да оставите за спомен нещо на някого. Вместо визитна картичка, дайте му ионизатор. Да, стойността е, да реч, не ионизатора, лайфгард или щит. Да, стойността ще кажете е различна, но колко от вас, като вземат визитна картичка, я слагат някъде? Но почти всички я прибираме и ако се сетим, търсим първо в интернет, после търсим някъде другаде контактите или в телефона, но много рядко на тази въпросна визитна картичка. Докато като дадете един щит на човека, той просто ще си го залепи и винаги ще се сеща за вас и така ще се случват нещата, които трябва да се случат. И така, аз ви благодаря за вниманието. Сега сте вие да попитате, да разкажете вашите истории с тези защитни средства. А може би съм изпуснала и някое друго защитно средство, така че вие сте на ход. Може би вие използвате други защитни, още защитни средства, за които аз нищо не казах, защото имаме такива. Някой ще се включи ли? Аз да разкажа нещо за този личния ионизатор. Добре. Първия, който си го купих, нали, беше като почна епидемията. И аз си го купих, защото вярвах на компанията. Нямах опит с такива неща. Нали, не ми се е случвало да ползвам други. И дали лятото, след като ги получихме, или на следващото лято, не знам, но много скоро след като го закупихме, пътувах до Разград по работа. И вечерта се преберам, и понеже беше много топло. Прозорците в автобуса отворени, но знаете какво е в обществения транспорт. И аз с влизането включвам го и си сядам на седалката. А, като влязах, въздуха беше отвратителен. Не минаха, ама едва ли ние, дед казваме, ние отрицателно време мина и аз спрях да усещам този въздух, който е отвратителния, нали? Дишах спокойно, не ми миришеше на нищо и от тогава, който ме попита за него, защото са ме питали, това часовник ли е, други са се шегували, това връзка с кораба майка ли е, но на всеки един, който ме попита, обяснявам каква е целта. И предлагам, който иска, няма проблеми, казвам. Получавате го след 2 до 3 дена, ако си го поръчате. Да, така е. Нали, на собствен гръб изпитах, че това наистина работи, това средство. Така е, Е, супер. Ето, в автобус нестандартна ситуация, която я има да, често. така Така е. е. Аз на в семинар бях на обучение. Единия ден не се уморих, на другия ден
Абе, уморих се, има игри на този семинар. Тоест не слушам само и за да се уморя. Защото знаете, че човек като вземе да слуша и в един момент се уморява и спира да слуша. И викам, какво толкова по-различно усещам, аз съм без ионизатора. Тоест няма кислород в залата и като вземе да има малко кислород в залата, човек не може да се концентрира. Така е и на работното място, това е навсякъде. Така че още от тогава винаги гледам да съм с ионизатор и дори като се събираме в централен офис в София или нещо стане дума да го покажат, търсят ме мен с поглед и казват: Росто винаги е с ионизатор, дайте да... Ето го там можете да го видите. Наистина се получават тези неща. Добре. За друго средство, за което не го включих в презентацията, а то е също техническо средство, което да ни е по на една ръка разстояние. Да, Деси? Да, извинявай, че те прекъсвам. Не знам, имаш предвид NeoGuard Live, може би, или Не не? знам какво имам. Да, аз питам с вас. Защото да, аз исках за него просто да споделя, че аз постоянно го нося на врата си, по-скоро като защита от такива външни негативни влияния, защото работя с страшно много хора и освен това, като бижу си го ползвам. А, нали, като идеята е за регулиране на така баланса енергийния в тялото. Това, нали, ми направи впечатление, че всъщност не знам, че го пропусна, но може би то е в различно действие, но за мен аз си го ползвам като лична моя защита. Така е, в предходната ми презентация, защото тази презентация представих в Ловеч, но там бях включила Неогарда. Сега го махнах, Дарито беше в Ловеч, знае. Махнах го, защото темата е готови за есента, а Неогарда не е целогодишна защита. Да. Да, но есента е част от всички други сезони, Точно така че така. можем да го включим и него. Той може да се Абсолютно. ползва абсолютно всеки сезон. Точно Да. така е, точно така е, супер, благодаря. Ето, дори заради това да не го включа, се заслужава, защото вие веднага се Да. сещате и за него. Още уреди има ли, които не съм включила? Ами аз да се включа. Чувате ли ме? Да, прекрасно. Вече съм с гривната. Чудесно. Добре. Но според мен би трябвало създателите на гривната, ако трябва по-малко да са елементите и малко по-късички да са гривните, да не се налага да махаме един или два елемента, все пак се отслабва, може би, влиянието на тези елементи, които ги махат, нали? Разбрали? Разбрах, извинявам се. Да не Разбрах. се налага да махат, да ги правят малко по-късички с всички елементи, за да не се налага да махаме части от гривната, което са отслабва нейното действие. Така е, не се отслабва, само да кажа. Благодаря, супер. Първо, има хора, на които трябва да им се купуват 2 гривни, за да си направят една. Така, така че... Те са по-големи. Да, обаче когато се носят за скъсяване на гривните, човека знае, специално в разград Митко, знае кои елементи да махне. По принцип намалява се действието, ако се махнат магнити. Тъй Да, като той ми каза, в гривните, тези, които са с по 5 елемента, има по-малък брой магнити. И заради това не се махат магнити, но пък се използва синергизма с останалите. След това не трябва да се махне елемент, който има само веднъж в гривната. И Митко точно това гледа и затова винаги изпращаме хората при Митко. И ако нямат си Митко в града, в който живеят, вече могат да изпратят гривната в компанията. Там си има човек, който ги скъсява. Сега има гривни с по-малки елементи, има гривни с по-големи елементи. И може би като избираме вече гривната, освен дължината, която да гледаме и като знаем каква дължина ни трябва, да обърнем внимание на елементите.
За колко са големи. Нали, това е Мгм. също такава тънкост, която много хубав въпрос, много така добре се Да. включва, защото ето още един критерий, по който човек как да си избира гривната. Има Мгм. гривни, които са по-дебели, тия мъжките, но аз съм ги виждала и на женски ръце с махнати елементи. Но при тях елементите са на два реда. Мгм. Имайте предвид това. Така че има варианти и лично като са избирали гривна, примерно избират само жълто с бяло, като по-универсална, но следващия критерий е колко са големи елементите, за да има Да. повече подложки. Мгм. Някои, които примерно се вземаха по 2 гривни защото да си направят комплект обици с колие, също при Митко са ги носили в интерес на истината. Така Мгм. че има варианти. Ти си права за това, което казваш. Обаче това е до модел, до дизайн на гривната и всеки си избира Мгм. дизайна какъв да бъде. Но Благодаря. да, така че, ето твоя опит, като споделяш и като човек иска покрай теб да Да. се вземе гривна, не само покрай теб, и ето и покрай нас дори, Мгм. освен, защото, знаете, аз много често казвам, по външен вид си изберете, да ви ходи с бижутата, другите и така нататък, но ето ви и другият елемент, защото вече на това се обръща по-голямо, също не малко внимание. Да. Ако по-рано, преди 2007, като започнахме да ги предлагаме, това ни беше на дневен ред, сега, към днешна дата, това ни е на дневен ред. Така, Благодаря. чудесно. И ние благодарим. Друг иска ли да се включи за нещо, да сподели, да допълни? В заключение само ще кажа за уред, за който аз днес не казах нищичко, но сега ще ви кажа, умишлено не го включих в презентацията, това е за запера. Без значение кой запер имате, дали V2 или V4, просто да ви бъде на една ръка разстояние. При първи симптоми използвайте го. За деца Хулта Кларк, нали, програмата, която е. За възрастни, ако имате V2, отново Хулта Кларк, т.е. една програма, а който има другият ионизатор с многото програми, да вече там според ситуацията ще си избере коя програма да бъде. Има достатъчно отзиви в групите. Говорили сме и други записи може да гледате. Има за грип, има за настинка, за грипа, за бактерии, за стафилококи, стриптококи, за мускулни болки, за главоболие, за главоболие май няма, ама има мигрена, което е почти аналогично. Има за хрема, има за синузит. Изобщо за точно всички есенни, така да се каже, екстри, които Мгм. така винаги могат да са ни на една ръка разстояние. И в заключение нещо много важно. Когато вие не сте в комфорт, някой друг трябва да ви каже какво да правите. Защото когато човек не му е добре, не му е за нищо. И затова Мгм. обучете близките около вас също така да боравят с тези устройства или напишете на лист протокола, който да се извади и му кажете къде да бръкне, какво да направи, за да ви ги даде. Било то добавки, било то уреди да включите, защото примерно ионизатора стайният може да ви е в хола, но човек като е болен не лежи в хола, ами лежи в спалнята. Ако нямате Да. ионизатор в спалнята, ами прехвърлете си от хола ионизатора, докато сте болни в спалнята, за да може по-бързо да се възстановите. Така че на времето, когато нямах толкова ионизатори в къщи и децата като почваха да се разболяват, всички ионизатори ги занасях в стаята, в която спят, защото те там изкарват най-много време и щом са най-много време, значи най-много ще дишат, време ще дишат въздух с ионизиран въздух. Ето това е простичко действие, което да не ги, а, както казва моята дъщеря, от 3 часа след работа да съм вкъщи, 1 час с ритуали за здраве ще правя. Ами така е, ритуалите за здраве са важно, че имаме какво да правим и наистина са ефикасни ритуалите за здраве, за които говорим. И така, имате ли други въпроси? И ето моите диоптрични очила
Сложих първо тези отрицателните иони да действат и отгоре се слагам диоптричните очила. И удобно ли ти е с два чифта очила? Ами да, Да. затискам ги с тези, с диоптричните. Ако нещо взема да правя, нали, може да се подхлъзнат тези другите, нали. Но така ги ползвам и до компютъра стоят и ги ползва и съпруга ми, или аз, който Е, работи на компютъра. ето ви, супер, благодаря. Видях човек на живо с два чифта На очила, живо, един върху друг. Защото защото наистина, първите, нали, да действат рамките и другите отзад. да, рамките са отдолу да са върху кожата, точно така. Да, Супер, супер, трябва благодаря да ги ти, използвам. благодарим. А сезон за магнетон био също. Така, всички уреди си ги извадете да са ви на една ръка разстояние. И така, за добавки няма да говорим днес. Ами, благодаря ви. Другата седмица темата ще бъде свързана с столетан, продукти за дълголетие, споделен опит и въобще един път в месеца темата ще бъде столетан. Ще има и за бизнеса, естествено ще поговорим. Просто всичко за столетан и Dynamics. Защото те са част от Green Master. Те са част от възможността, която ни е дадена да сме по-здрави, по-дълго време да сме здрави, с по-добро качество на живот. И заслужава да му обръщаме поне веднъж, дори може би е малко в това време, но тъй като нещата са много, така за сега така ще вървят нашите срещи. Веднъж за месечната среща, един път за продукти, хранителни добавки, един път за столетан, защото те са съвсем друг клас хранителни добавки и трябва да свикнем да правим разлика кога, кои и да използваме. Това е много важен момент, за да може да ги препоръчваме и човек да не си мисли, че вземайки едните подпомага за другото и обратното, тъй като те са различен клас и от различни страни се действа с тях. И взаимно се допълват, както с техническите средства допълват всичко останало. Не забравяйте водата, да пиете вода, не забравяйте да се храните, не забравяйте да се движите, не да бягате, а да вървите. Крачките нямат значение, важното е да вървите. Не забравяйте да правите упражнения, за да раздвижвате лимфната система. Това е много важно, за да сме здрави. Ето за това не ни трябват и пари. Да, трябва време, но можем да направим тези упражнения за раздвижване на лимфата и докато сме на опашка. Да, това ще ви го покажа на срещите на живо, как се прави упражнения за раздвижване на лимфата, докато съм на опашка. И така, хубава вечер ви желая, благодаря ви и до следващата седмица в 19 часа. Благодаря ми. Лека вечер.